Здравейте! Аз съм Георги Жеков и съм отново на гости в предаването Доброхран на здрав живот за вкусни и здравословни рецепти. В края на месец октомври ще се приготвим едно чудесно смути с ето тази прекрасна райска ябълка, която виждате тук и която всъщност е един много-много богат коктейл от полезни вещества, започвайки от калий, калций, магнезий, желязо, фосфор, мед, преминавайки към витамините А, Е, витамините от групата Б и също така в нея има сериозно количество витамин С и не на последно място една прилична порция йод, която е, разбира се, много подходяща за хората, които имат каквито да било проблеми с щитовидната железа. Но за да не бъда многословен, ще преминем към рецепта, която е много-много простичка и лесна. И ето, слагаме всъщност на първо място ябълката. В случая съм нарязал две райски ябълки и сме приготвили за добавка едно бананче и няколко форми. Слагаме всичко заедно в блендера и както винаги почти на всички смутита, както вече сте забелязали този момент, ръсвам мъничко джинджифилче, което по един прекрасен начин позволява на тялото ни да абсорбира всички съставки, които сме сложили. В случая ръснах малко повече, така че стане по-пикантно, но всеки разбира се от вас, в зависимост от липчения си собствен вкус, ще реши по какъв начин и какво да направи. Така. И в зависимост колко гъсто искате да бъде смутито, слагате вода да го покрие или малко повече. В случая, може би, сложих около 700-800 мл. Вода и започваме бавно и приятно да мелим. Вуала! Смутито ни е готово и можем да му се насладим. Няма как да объркате уханието на прясната райска ябълка, която освен всичко останало, разбира се, както вече разбрахте, е един прекрасен имуностимулатор, особено за всички нас, които живеем в 4-сезонен климат и наближава кое не е толкова любимото на всички зимата, но и тя си има свой чар и когато бъде съпроводена с прекрасни смутита от сезонните плодове, които природата ни дава, тогава имаме възможността да преминем през нея зареден с още повече енергия, светлина и любов в сърцата. На здраве от мен! И не случайно райската ябълка се казва така наречения божествен огън. Така се превежда името и от латински. Има защо. Опитайте сами, възползвайте се от нейните ценни вещества и бъдете здрави. Ще се видим отново в някои от следващите епизоди на Доброхран. Предаването на здрав живот за прекрасни и вкусни рецепти. Благодаря ви, че бяхме заедно.